да проучиш и негативните неща и усложнението от подобна това вече е нещо, операция. което те затормозява, карате да мислиш защо трябва да си го причиняваш. А пък и всеки българин, така някакси ни изградена психиката, си казва, бе, то няма да се случи точно на мен. Това, което каза, наистина е много важно, защото аз от 9 това тръгнах да казвам и ми се изпари мисълта по разбираеми причини, че до нас достигат само случаите еди коя си сложи. Тоест, нали, ефекта вече е видим, хубав е и така нататък, но до нас не достигат другите. Другите случаи, в които са опропастени цели човешки съдби, защото това е много тегаво. Да, до някъде си прав, но тъй като вчера потърсих достатъчно информация в интернет, има безкрайно много сайтове и форуми, в които хората споделят негативно мнение. Тоест един човек, ако иска напълно да получи информацията от всички ъгли да я проучи, има как. Наистина има достатъчно, даже четох случай за една девойка, която е претърпяла 4 реоперации след първа неуспешна. Можете да си представите какъв е крайният резултат. И това всичко го има споделено като опит. Но медиите не го споделят. Само в интернет го има това нещо. Да, в медийното пространство трябва да са лъскавите корици на списания, хубавите лица, хубавите тела. И разбира се, кой